sunshine, flowers, wine and some good sex. Аз съм Скалата и съм Senior Developer в Rila Solutions. Карам BMX от 4 години, преди това 3 години карах байк, ама BMX е по-яко и повече неща се правят, които с байк точно могат да се направят. Понякога се разбираме с приятели, понякога като идем там, който е там, караме заедно. Скучваме да караш сам, винаги гледаме да караме заедно, защото е много по-забавно и взаимно става конкуренция и всеки гледа да се покаже, че е по-добър от другите и като има конкуренция се развива спорта. Тия неща не се учи някой, ми гледаш като надбреш, гледаш другите как карат, гледаш филмчета и тренираш и надобряваш постепенно. Ако си упорит, трябва много да блъскаш. Парването е много голямо, отначало не трябва, хора, които почват да карат, не трябва да прекаляват, защото може много да се щупат. Трябва постепенно да се увеличава натварянето, защото заздравяват мускулите, кокалите и човек се научава как да пада, така че да не се удря. За мен карането на BMX е като разтоварване от работата, малко тренировка. Като карах по-сериозно BMX, карах да стана много добър, защото ме кефи да мога да правя неща, които другите не могат. Събираме се на няколко места, които е подходящо за каране, основно на НДК, на паметника. Много хора не карат за да задобряват и не карат сериозно, има кеф да се събират просто за други хора с колела, има вече време да пият бира и да си лафат. Спорта помага, учи на постоянство, което ти помага и в работата, защото за да станеш добър трябва постоянно да тренираш.